Здравейте и добре дошли в нашият анализ. Днес се потапяме в един, наистина интригуващ текст. Той изследва един такъв фундаментален въпрос, как изобщо възникват религиозните вярвания. А източникът ни разказва една доста необичайна история от един изолиран остров. Като ключ към това, как неразбирането на света, може да посее семената на вярата. Картината е следната. Представете си напълно изолиран остров. Никъде. По време на Втората световна война американски самолети, които летят за другаде, случайно може би пускат пакети, храна, разни неща. За местните обаче това е, първа среща с такова нещо. Летящи машини. И тези дарове от небето. Шок, предполагам. И тук нещата стават наистина показателни. Войната свършва. Самолетите спират. Спират и доставките. И как реагират островитяните? Според текста, те решават, че техният нов бог, този дето лети и им дава храна, им се е разсърдил. Но защо точно това? Точно това е което ключово тук. Показва нещо за нашата психика, когато се сблъскаме с непознатото. Източникът някак намеква, че ние сме устроени да търсим причини, да търсим смисъл. Някой действащ зад събитията, особено когато са извън нашия опит. И понеже няма никакво логично, естествено обяснение за тях, за самолетите, за товара, което си е чиста технология, те приписват всичко на някаква свръхестествена воля. Не виждат машина, проявление на сила. Сила, която може да е щедра, но може и да наказва. И години по-късно изследователи отиват там и откриват нещо изумително. Племето е изградило олтари, статуи на самолети, направени от бамбук, от каквото намерят. И не само това, са развили ритуали, сложни ритуали. Текста описва церемонии, с които да умилостивят този небесен бог, да го накара пак да праща неща. Това явление си има и име в антропологията, нали така? Така, това е класически пример за това, което наричаме карго-култ. Религиозни практики, които възникват след контакт с по-напреднали технологично култури и техните стоки, техният карго. И тук се проявява много ясно антропоморфизма, т.е. приписват човешки емоции, човешки мотиви на тази неразбрана сила. Представят си го този бог на самолетите като същество, което се гневи, иска подчинение и може да бъде умилостивено, чрез жертви, чрез станции, имитиращи, да речем, сигналистите на летище, общо взето прилагат модел от собствения си социален живот към нещо съвсем различно. И източникът използва точно тази история, тази драма, като силна метафора, за да погледне към по-широката идея за произхода на религиите. Идеята е, че подобни неща може да се случвали много пъти в историята. Когато хората са се сблъсквали с, неразбираеми природни явления, преди науката да обясни гръмотевиците, вулканите, било е логично да ги мислиш за действия на някакви могъщи същества. Именно. Гръмотевицата не е просто токът и гласа на Бога. Реколтата не зависи само от времето, от духове, които трябва да ги умилостивиш. Този начин на мислене, да търсиш смисъл, намерение и да се опитваш да влияеш чрез ритуал, изглежда е доста дълбоко заложено у нас. Разбира се, текста не казва, че това е единственото обяснение за религията. Тя е сложен феномен – етика, общност, големите въпроси, всичко това. Но подчертава как неразбирането на природата или на технологиите може да бъде мощен, така да се каже, катализатор за специфични вярвания и практики. Значи, ако обобщим накратко, тази история от острова ни показва колко лесно умът ни може да сглоби сложни вярвания, ритуали, само и само да запълни празнините в разбирането. Един случайен контакт с нещо непознато и ето ти основа за нова религия. Действително, много силен пример. И това ни остава с един такъв малко провокиращ въпрос за размисъл. Текста сяках натам ни насочва. Щом знаем как неразбирането е формирало вярвания в миналото, доколко сме сигурни, че днес сме го надраснали напълно. Този механизъм. Колко от нашите съвременни убеждения, може би дори извън религията, дали пък нямат корен в някакво непълно или погрешно разбиране на сложни неща, които не можем да обясним до край.